Здравейте, мили хора! Пускам новогодишна томбола с 2 ваучера по 50 лева. Условията за участване: абонирайте се за канала, споделете това видео с ваш приятел, отбележете се в коментарите. Томболата е до 15 януари. Ние ще се свържем с победителя. Днес заедно ще подготвим много сладка турска баклава. Продуктите са 250 грама разтопено краве масло. В него добавям 50 мл олио. Намазвам тавичката с него. ...700 грама орехи смлени и кори за баклава. Най-обикновени от турски магазин съм си ги купила. Намазвам всяка кора с масло. По една кора се взема. Поръсвам хубаво с орехи. След което навивам с точилка и събирам като акордеон. Подреждам в тавичка и повтарям до изчерпване на корите. С останалото масло намазвам хубаво отгоре. Гледайте да ви остане малко. Ще печем баклавата на 200 градуса, предварително загрята фурна с горен долен реотан за около 10-15 минути. За сиропа ще са ви нужни 1 литър вода, – 700 грама захар, аз ползвам тази на сладея. И една лимонена есенция. Или ако нямате такава, може директно лимонов сок, 10-20 капки ще са ви достатъчни. Слагам всичко да ври за около 20 минути. Тук сиропа ми е горещ. Баклавата трябва да ви е студена, а самия сироп трябва да е горещ. Моля, внимавайте.
И накрая украсявам с смлян шамфастък. Ако нямате такъв, може и с орехи. Ако сте гледали видеото до края, моля абонирайте се за канала и дайте един палец нагоре.